искам да ти кажа, че на Християна и се спи. Да. Относно задръстените и кифлите... Абе, Християна, ако ми се разговаряш така? Да. Аз кифли за верки нямам. Тъй. Имам само задръстени аверки. Много задръстени. Всичките много големи задръстени. Да, Християна ги води всички класации. Майко, колко дебела изглеждам тук. Абе, не съм толкова дебела, колкото изглеждам в момента. Отида да изгасиш другата, защото да пестим енергия. Няма да засветваме тая. Да. И относно въпроса... Абе, ко тебе, бе?